Тази събота и неделя в Дупница ще се проведе финалния кръг от елитната висша лига за мъже по тенис на маса. Участие ще вземат 8-те най-добри отбора в България. Домакин на събитието в спортната зала на града е спортен клуб по тенис на маса Марек Дигеста, който е миналогодишен шампион на България. Четвърта поредна година сме домакини на този турнир. Миналата година също май месец беше тук. Станахме шампиони пред родна публика, което е много хубаво. И тази година също федерацията ни гласува доверие, като ни го даде, за което сме благодарни, разбира се. Благодарни сме и на община Дупница за прекрасната зала, че иначе без тези условия няма как да получим домакинство. Турнира ще започне в събота от 14.30 часа започват срещите. Преди това ще има откриване от 14 часа. Втория кръг ще започне от 17.00 и в неделя от 9.30 е последния финалния кръг. Очаквате ли вашите състезатели да станат шампиони? Доколкото разбрах, са на крачка от това. Да, очакваме да станат шампиони. Вече имат почти нужния брой събрани точки, за да бъдат шампиони. Остава да си изиграят просто срещите тук в Дупница. Къде ще се проведе самото състезание? В залата ви, в спортната зала или в голямата зала, която е на първия етаж? Турнира ще се проведе долу в голямата зала на 4 професионални маси. Всеки, който дупничанин желая и харесва нашия спорт, може да дойде в събота в 14.30 часа и да подкрепи нашите състезатели. Входа е свободен, да. Дупнишкия клуб е в състав Петю Кръстев, Денислав Коджабашев, Йоан Величков, Радослав Котев и Константин Парапанов. Има ли нужда от свежо попълнение отбора? Мъжкият отбор не е. Тази година се включи много добре към него Йоан Величков, който е само на 14 години, е постигна много победи във Висшата лига и така влезна много добре към мъжкият отбор. До година ще се включи другата ни надежда, 14-годишния Стефан Димитров. И мъжкият отбор определено няма нужда от никакви поправки. Към момента набираме група за начинаещи дечица, които искате първа да се занимават с нашия спорт, така че които родители имат желание, могат да заповядат в спортната зала и така да вземат участие в тренировките ни.